Тази нощ преминаваме към лятното часово време. Ще преместим стрелките на часовниците с 1 час напред, точно в 3 през нощта. Продължават обаче споровете за ползите и недостатъците от смяната на времето. Колко всъщност спестяваме от електроенергия при връщането на стрелките? Репортаж на Живко Константинов. Твърди се, че лятното часово време е предложено за първи път през 17 век от Бенджамин Франклин, за да се пестят свещи. Официално за първи път лятното време се въвежда от Германия по време на Първата световна война, за да пестят въглища. У нас е въведено на 1 април 1979. И всичко това заради спестяването на разходи за осветление чрез увеличаване на използването на дневна светлина. Ако преди 100 години е имало значение за енергийната система, т.е. имало е някакъв енергоспестяващ ефект тази мярка, то към днешна дата този ефект се изчислява на 54 стотинки на глава от населението. Цялата спестена енергия за осветление може да се определи като 12-часова работа на АЕЦ Козлодуй на пълна мощност, което на годишна база е минимално. Този ефект, който получаваме от преместването с 1 час напред, се изразходва или губи ефект в рамките на месец и 6-7 дена. Тоест, това е времето, в което това изместване на времето има ефект. В синьо са страните, които използват лятното часово време. В оранжево в миналото, а в червено страни, които никога не са го използвали. Когато през 2010 година Владимир Путин трябваше да обясни защо предлага отмяната на тези часови смени, един от аргументите му беше, че ако на хората може да обясни какво се случва, то няма как да обясни на кокошките, че трябва да снасят 1 час по-рано или по-късно. Експертите са категорични. Вредите са повече от ползите. Зачестяват обажданията в бърза помощ, зачестяват инфаркти, инсулти. През последната неделя на октомври ще върнем времето с 1 час назад. А утре ще спим час по-малко. За новините на Нова, Живко Константинов.